Една съвместна инициатива на регионална библиотека Любен Каравелов и Deutsche Schule ще събере тази вечер в библиотеката от 17:30 часа почитателите на поезията и по-точно на Румен Ченков. Аз казвам добър ден на Станимира Бакърджиева от регионална библиотека Любен Каравелов и на представителя на Deutsche Schule. Това е Александра Попова. Добре дошли в нашето студио. Може би с Станимира да започнем за събитието. Да, това е събитие, е част от културния афиш на Русенската библиотека, представяне на поетична книга на един русенски автор. Всъщност идеята за представянето дойде от самите ученици и тяхната преподавателка Мариана Георгиева. Ние естествено приехме тази идея, защото представянето на всяка една книга, мястото на представянето на всяка една книга е точно в библиотеката. Това, което трябва да уточним за радиослушателите, е, че поетът няма да може да присъства на срещата, той е инвалид, но всъщност при представянето ще осъществим скайп връзка с него, така че той ще чуе това и ще види това, което се случва в залата и ще има възможност да сподели своите впечатления и да каже нещо. Може би да питаме Алекс, какво всъщност сте приготвили, как си представяте тази вечер? Всъщност с класния ни ръководител, ние децата от клуб Предизвикателства, решихме да прочетем някои от неговите стихотворения. Също така съм написала една рецензия за него и неговата последна стихосбирка "По дългият път", която ще представим. През цялото време ще провеждаме скайп връзка с него. Също така ще проведем едно интервю с въпроси за неговият живот, за това как е решил да напише стихосбирката. И ще завършим с две негови стихотворения, които ще рецитира едно момче от нашата. Добре, аз виждам, че си приготвила пред теб това, което е написано. Разбира се, ние няма да четем всичко тук, но те моля да си избереш нещо кратичко като откъсче от тази рецензия за тази стихосбирка, така че ние да получим по-ясна представа за това каква поезия ще представите тази вечер. За себе си Румен Ченков казва: "Доволен съм от живота си. Смятам, че съм се реализирал и то в област, която ми доставя истинско удоволствие. Тази обич към поезията прозира през неговите текстове. Поезията на Румен Ченков притежава качеството да впечатлява и вълнува читателя. Откровенността и искреността, която текстовете му притежават, могат да накарат всеки един от нас да открие себе си в тях. Почитателите на литературата откриват в неговите творби теми, които вълнуват всеки един човек. Любов, отчаяние, вяра." Добре, аз ти благодаря. Ако имаше някое четиристишие, няма да е лошо да чуем и самия глас на автора чрез негово произведение. Може би едно куплетче да чуем и да завършим нашия разговор. "Днес имам теб, съдбата ми намига, а любовта ти прави ме богат. Това ми стига, да, това ми стига. Нима ми трябва друго в този свят." Добре, ето така в предколедно време ние завършваме темата за Румен Ченков, който ще гостува чрез своята поезия, изпълнена от децата от Deutsche Schule в регионална библиотека Любен Каравелов. Темата за любовта много важна в тези дни, защото любовта е нещо, което озарява нашите християнски празници.